Вие сте с Политиката на прицел. Ето и темите до края на предаването. Тази неделя в Политиката на прицел ще видите Румен Радев на върха на държавата. Говори Недялко Недялков, издателно-информационна агенция ПИК. Къде сбъркаха с кризата? Говори Светлана Йорданова, бивш заместник министър на здравеопазването. Как казвам, добър ден на господин Недялков. Добър ден. Ами изглежда господин Радев вече е на върха на държавата. Какво му остава още? Като, той постове, на които няма така негови хора и... Е, той едноличен самодържец вече седми месец. Това не е от сега. Даже мога да ви поправя, че от тук нататък ще има накърняване на едноличния му режим. Възможност за дискредитация по линия на очертаващия се конфликт между Радев и доскорошното му протеже Кирил Петков. Който вече дава сигнали, че ще се опита да се еманципира. Смятам, че тепърва предстои тази семейна война, тази титаномахия, да я наречем по дефиницията на древногръцката митология. Изобщо знаете, господин Николов, че антагонизма президент-премьер има класически образци в българската нова история. Нека да припомним Желю Желев, Филип Димитров, Петър Стоянов, Костов и най-така класическата експликация на сюжета Първанов-Станишев. Изобщо ние в момента сякаш възпроизвеждаме една огледална реалност на конфликта Първанов-Станишев. Имаме един авторитарен президент, който иска да надскочи конституционните си правомощия. Имаме един менажиран от него премиер, какъвто беше Станишев, а сега е Кирил Петков. И имаме една опортунистична коалиция. Преди беше тройна, сега ще бъде четворна, което вещае още по-ожесточени междуособици, въз основа на накърненото его на лидерите в тази коалиция, всеки от които ще се чувства ощетен. Така че в българската политика по принцип децата винаги изяждат бащите си. Тъй като българската политика е едно непрекъснато отрицание на авторитети. Сега наблюдавайте сюжетите и това, което се оформи и излезе на повърхността след мистериозната шумкарска явка между Киро и Асен и Корнелия Нинова на Позитано. Истинският мотив за тази конспирация не е, разбира се, бюджетът, както каза госпожа Нинова. Истинският мотив е опита на тази нова триада Кирил Петков, Асен Василев, Корнелия Нинова да неглижира влиянието на президента Радев в персоналния състав на новото правителство. Това е в момента ключовата тема, това е Рубикона, тъй като Радев ще се опита и настоява да наложи част от служебните си министри като редовни. Говоря за, разбира се, вездесъщия Бойко Рашков и второ да наложи премиера си Стефан Янев за военен министър, за да запази влиянието си в войската. Доколкото така знаците от уйдурмата в молчето дават индикация, че за сега Кирил Петков не е склонен на този компромис и е дал анонс, че няма да остави нито един забележете служебен министър в редовното правителство. Противопостоянието по тази писта Кирил Петков, Румен Радев ще се ожесточава, а още повече ще се ожесточи, когато новото правителство започне да разчиства номенклатурата на служебния кабинет. Тогава изчегъртващите ще станат изчегъртвани. Говоря, да кажем, че редовното правителство естествено ще си сложи собствени областни управители. Вероятно ще сложи собствен главен секретар на МВР. Вероятно ще подмени ръководството в митниците, замминистерските кресла. А това са все хора, които влязоха във властта по линия на пътя на Копринката, както казва Бойко Борисов. По линия на кадровиците на Румен Радев, Пламен Узунов и Николай Копринков. Това са президентските хора. Сега премиерските хора ще подменят президентските хора. И наистина се очертава една зловеща семейна война, в която според мен е основен
съюзник на дулото, харвардското дул, ще бъде не друг, а лидерката на БСП Корнелия Нинова. Защото това е нейната битка за оцеляване. Тя иска да се докаже, иска да аргументира оставането си в партията, а може да го аргументира единствено, ако подсигури на своето лоби на Позитано министерски кресла. Така ще има очи да каже на Конгреса: ето, аз загубих позорно изборите, но пък върнах БСП във властта през задния вход. Участвате в делбата на баницата. Какво искате от мене? Аз съм тази, която даде реалните лостове на отдавна изгладнявата червена върхушка да се върне и да граби държавния ресурс. Така че аз очаквам именно това противостояние. Триадата Нинова Василев Петков против президента Радев. Като в тази битка президента Радев има двама съюзници. Изключително ключови. Съюзник номер едно е американската посланичка Хера Мустафа, която се изживява като генерал-губернатор на тази колонизирана територия, която така дава ясни симптоми и знаци, че не просто прокарва влияние на демократическата партия у нас, а сама се опитва да се еманципира от американските си господари, иска да провежда самостоятелна политика в България. И то в тандем с Румен Радев, когато припозна за свой ключов съюзник още по време на протестите през лятото на 2020 година. Вторият ключов съюзник на Румен Радев, това са, уви, българските медии. Българските медии, които са 100% подвластни на семейство Радеви. Ако се чудите, господин Николов, кой е реалният собственик на BTV и Нова телевизия, не се чудете. Реалният собственик на тези две телевизии е семейство Радеви. Чрез своите проксита в нюзрумите на тези телевизии, господата Хекимян, Виктор Николаев, Цветан Каризова и прочие, прочие, шефовете на публицистиката и на новините, които покорно изпълняват волята на Дондуков 2 и чрез които Румен Радев успя да създаде и да наложи за безпрецедентно кратък период от време марионетния си продукт «Продължаваме промяната». Защото това можеше да се случи единствено чрез една телевизионна революция. За 2-3 месеца Кирил Петков и Асен Василев, аз ако изброя физически тяхното присъствие и участие в студията на BTV, най-вероятно това ще бъде 3-цифрен резултат. Това е една денонощна манипулация на публиката, която, уви, все още по една стара живковска традиция формира своя вкус от малкия екран. Но пък трябва да признаем, че и продукта си губива, защото сега в момента хората виждат един до друг Кирил Петков и Христо Иванов. Христо Иванов също не слизаше от малкия екран, благодарение на същите кръгове, но не постигна този голям успех. Иначе прави впечатление, да, господин Недялков, че мейнстрима главно се занимава с опозицията. Няма лошо, нали, да се прави ревизия на предишното управление, но почти няма критика към това, примерно към видимата инфлация, да, точно, е високата смъртност това, и така нататък. Медийната подмяна. Медиите се държат все едно Бойко Борисов още е на власт. Да, наистина така се държат, което е странно. А когато беше на власт, не го критикуваха. Да, поне не... Може би последната една-две години, когато вече се виждаше, че си отива, нали? Да, точно. Но преди това мълчание. Точно така. В България не съществува проблема с, примерно, 19-те имота на шефа на МВР Бойко Рашков, който има собственост повече от шефове, от босовете на мафията. Продължаваме да си говорим за чекмеджетата на Бойко Борисов вече втора година. Тези чекмеджета, хубаво даже и да са били реалност, крайна сметка, те вече могат да бъдат проблем единствено за следствените органи. Проблем за медиите трябва да бъде поведенческия менталитет на управляващите, на бъдещите управляващи, на това, което те предлагат или не предлагат. Този доста опортунистичен сговор на червена номенклатура, на бивши ченгета от Държавна сигурност и розов комсомол в лицето на двама доказани международни аферисти, каквито са Кирил Петков и Асен Василев. Всъщност ние сме свидетели на това, че партията майка най-после
влиза така в една официална колаборация със своите деца, със своите наследници. И бащи и деца в червено и розово се прегръщат в името на някаква промяна, в името на някакво светло бъдеще. Въпросът е каква промяна могат да бъдат Румен Гечев, Ра Овч, Емилия Масларова. Добре, че ги споменахте. Някои съзряха провокация в това. Мисля, че госпожа Лечева, че едва ли не е провокация това, че тези хора са изпращани на преговори с промяната и с новите лица. Ама каква провокация? Това е наличният персонален състав на българската левица. Това са експертите на БСП. Кого да прати на преговори госпожа Нинова? При положение, че половината ръководен състав на нейната партия са бивши агенти на Държавна сигурност. Или хора с условни присъди, като Румен Овчаров, или хора дълго време съдени, като Емилия Масларова. Кого да изпрати на преговори? Госпожа Лечева говори от позицията на президентски човек. Въпреки че президента го подкрепиха бивши агенти на Държавна сигурност, така че в тази връзка не би трябвало да го считат за провокация. 27 агенти на ДС влизат в инициативния комитет на Румен Радев. Не виждам госпожа Лечева за каква хигиена говори по линия на службите за сигурност, при положение, че тя се участваше заедно с агенти на ДС в преизбирането на Румен Радев. Така че в техния свят обаче това са нормални неща. Понеже споменахте темата за имотите на господин Рашков, тя май темата ще се реши скоро време. Вие повдигнахте като медия, обаче сега Румен Спецов проверява как стоят нещата. Пълна ревизия прави на имотите, на състоянието на господин Рашков. Как ще коментирате това? Това е една бутафория, естествено, изпреварваща маневра. Още лятото Рашков си е самоинициирал данъчна проверка, за да може да бъде изчистен и за да може в дълъг период от време, мисля, че по закон е 5 години, да не може да му се прави нова ревизия, този път обективна. Не знам какво ще покаже тази ревизия, аз знам т.е. какво ще покаже. Ще покаже, че няма никакви проблеми с господин Рашков. Проблема тук, разбира се, е, че снимките, визуалния материал, гледката, импозантната гледка от тази така, общо взето, патрицианска резиденция в полите на Витоша са живи пред публиката. Това няма как да бъде излечено. Хората сами си дават сметка, че не е нормално един държавен служител, който цял живот е карал на държавна заплата и е спестявал, няма как човек да се здобие с такъв имот. Това е или фокусник и магиосник, или престъпник. Понеже може да го направи. Друг път в това студио сте правили така доста точни прогнози. Споменахте в началото на разговора, че се очертава конфликт според вас между господин Радев и господин Кирил Петков, тъй като господин Радев вече от ГЕРБ успя да изчегърта около 50-60 хиляди гласа, докато направо изчегърта извън парламента Майя Манолова, пък Има такъв народ, едвам кретът от изчегъртване и така нататък. Ако започне такъв конфликт, не е ли господин Радев в много-много по-добри позиции от Кирил Петков? Защото вече е доказал, че е доста по-силен играч, да речем, от други такива партии на промяната. И ги прави... Да, сега... но въпросът е кой ще дърпа ресурсите на изпълнителната власт. Господин Петков има също своя ресурс. Той разполага, да кажем, с инструментариума на НАП, където господин Спецов е изцяло подвластен на управляващото дуло Петков Василев. Господин Петков разполага с така харизмата на промяната, разполага с лековерието и инфантилизма на една аудитория, която му възлага изключително наивно някакви очаквания, докато Радев ще бъде много скоро, повярвайте ми, таксуван и етикиран като изхабен, като стар, като част от статуквото. Статуквото вече е Румен Радев. При липсата на Бойко Борисов, статуквото ще бъде Румен Радев. Следващата крачка е да бъде елиминиран Румен Радев като проводник на един стар конфликт, който трови, да кажем, по публичността. Ще се иска да се действа от новите млади, тъй наречени генерационно политици, реципрочно.
Ето, Бойко Борисов излезе от политиката, за да се успокои държавата, трябва да излезе от политиката и Румен Радев и да започне на чисто. Нещо, в което, между прочим, има логика. Има логика, разбира се. Има логика, защото до голяма степен общественият живот беше функция от личния конфликт между доскорошния премиер и президента. Да, и стигна до отвратителни нива всичко. Така, да, че в този конфликт изгоряха много хора, изгоряха много партии, изгоряха много институции. А ако ме питате, ако започна от първия въпрос, какво му остава още на Румен Радев да овладее, пак ви казвам, остава му да запази контрола си върху правителството, който може би скоро, съвсем скоро ще изгуби. А ако изгуби лостовете за влияние чрез МВР, чрез службите и чрез икономическите институции, не виждам какъв е неговия шанс да спечели тази битка с Харвардите, защото медиите, които го възприемат за сега като свой бащица, са изключително продажни в България. Винаги вървят след победителите, уви. Ние това го отбелязахме. Борисов там, докато управляваше в първите си мандати особено, нито една дума критична, така по-сериозна. Хванаха го да го критикуват накрая и сега. И сега, когато не виждам наистина смисъл след. Между прочим, първата искра между Дондуков 2 и Дондуков 1 вече припламна, ако забелязахте вчера главния секретар на Румен Радев, Димитър Стоянов, много остро се изказа срещу някаква персонална заявка на ПП да слага в преговорите Тодор Тагарев, военния експерт. Изведнъж Мичо СМС-а, тъй наречен от президентството, каза, че било смешно присъствието на този човек на преговорната маса. Без изобщо да се аргументира. Забележете колко неприлично поведение. Секретар, изцяло административно лице, да има претенции и да вменява на партия самостоятелна кого да излъчва за преговаряш и кого не. Това е първото размахване на пръст. Мисля, че предстои истинския залп. Да видим докъде ще го докарат. Историята дава примери. Историята Бойко Рашков е силно оръжие, така да се каже. И е все още в ръцете на господин Радев. Бойко Рашков е камикадзе. Въпросът е къде ще го спасяват, когато излезе от МВР. Той има да доказва в съда, явно там се очертава в съда, да доказва къде е банката на Бойко Борисов. И това, което го изтърси тогава и всички го чухме, той на другия ден се направи на ударен. Ето, това е най-простия пример. Ива Николова го пита, вие къде е банката, той не може да... той казва, вие си я търсете. Бойко Борисов ще му е най-малкият проблем, той сложи ръка и опита да очерни много бизнеси, а там не се прощава. Така че най-вероятно прогнозата ми е, че Бойко Рашков скоро постижно ще замине посланик в някоя топла държава. Докато се забрави същността на деянията му тук. Понеже споменахте топлите държави, са само последните две минути вашето не е за някои по-студени държави. Примерно това, което стана предизборната кампания, видяхме, че господин Радев хвана и картата Русия, и турската карта. Това ще бъде ли простено, така да се каже? Не. Това беше една бутафорна, елементарна конспирация за втвърдяване на електорати. Заигравайки системата Турция, той втвърди патриотарската публика, заигравайки се с Русия, опита да върне на своя страна русофилите, които... Това е ясно. Почнаха да го разпознават като американски кучесин. Това е ясно, да. Какво направи, защото се видя и вота в Турция, че не е нищо особено, защото просто нямаше кандидат на ДПС. Да. Въпросът е дали това ще повлияе на отношенията ни с тези държави или те просто са си свикнали местните наши герои да се упражняват. Вижте сега, с Турция нещата са много специфични, тъй като според мен генерално е взето решение на ниво високо в глобален план Ердоган да бъде елиминиран. И не случайно проблемите, които започнаха в Турция с обезценяването на турската лира, прякото влияние на Националната банка върху икономиката на Турция, това са индикации, че Сорос завзема нови територии и ще се опита да се разправи с Ердоган, след като вече вби клин в Вишеградската четворка.
Забележете как бяха елиминирани премиера на Чехия и, и канцлера Курц в Австрия. Бойко Борисов вече не е на власт в България. Той беше потенциален, в крайна сметка, чисто идеологически, потенциален съюзник на Вишеград. Така, териториалното нашествие продължава по посока Анкара, където очаквам тежки дни за Ердоган. Така че на Ердоган едва ли ще му е до това да си оправя сметките с Румен Радев. Той ще се бори да оцелее, тъй като експанзията на неолиберастията и на глобализма в световен мащаб е неудържима. И това е, това е голямата битка, която ще се бори отвъд тук конюнктурните емоции на нашата малка територия. Да, дано да го осъзнат и тези 70%, които в момента не виждат нито една партия като своя, че има и нещо по-важно от партиите, а именно битката за... За душите. Благодаря ви, господин Недялков, за това участие. Уважаеми зрители, вижте новините на телевизия СКАТ. След тях продължаваме.